Къде точно? Имам двойник, имам двойник, като големите президенти. Няколко двойника. Една, това между другото шега, получих сега преди няколко дена, стоях в едно заведение в София и след това получих снимка във Фейсбук, на лично съобщение, една от моите проследователи, една жена. Господин Ешкенази, имате двойник, току-що го видях в конфети. И ми праща снимка. Аз си казах, ами не е двойника този път, ами съм аз. Аз бях там. Папарашка снимка. Идвам лято, идвам есен, идвам пролет. Да, но най-вече е така. Лято, есен, пролет. Зима много рядко. Да, най-хубавите сезони. Зимата малко по-рядко, защото зимата пък в Амстердам е много натоварено и не мога да го съчетавам с идене, но наистина 2-3 пъти в годината съм тук. България въобще вече не е същата, както беше преди. България е демократична страна с ценности, такива. България е част от Европа, от света, от свободния свят, държа да го кажа. И това е много, много важно. И това променя държавата много бързо. Бизнесите са вече, има бизнеси в България, които са на ниво, на световно ниво и работят. Така че България много се промени в последните 30 години, но аз малко се притеснявам за България. Непрекъснато. Имам така като за едно дете. Защото... Малко неориентирано. Защото това от децата, които не знаят точно на къде ще тръгнат. И това е много опасно. Моите деца са на над 30 години. Да, аз съм човек, който има втори живот фактически. Да. По една или друга причина живота ми се стече по такъв начин. Не съм си го избрал аз. Сега е много по-различно от преди, защото сега нямам тази... Младият човек има тепърва да се доказва, има тепърва да намира себе си едва ли не. И след това да намира себе си в професионален план също така, и в личен. И в един момент децата, които се раждат, когато си млад, е прекрасно нещо, но не знам дали можеш да им дадеш толкова много внимание, дали можеш да осъзнаеш какво се случва, когато се раждат. Сега виждам, че мога да дам толкова много повече на това дете. Вниманието си, наистина да искам да съм с това дете, да я гледам как расте. А това е наистина много... Това е наистина страшно ценно и не може да се обясни на практика. Аз имам с ученици, които ме питат, бе, как се усещаш, нали, все пак не сме млади вече. Аз им казвам, да, но точно заради това. Точно заради това, защото аз знам, че съм в фаза на живота си, която е вече в последна фаза. Отива към... Аз не съм в началото. Аз съм вече в почти към края. В смисъл, че това... Аз разбира се, не казвам, че сега е края, но не съм млад вече. И им казвам, точно заради това разбирам всъщност какво означава да се роди един човек, един нов живот. Това е най-ценното нещо, е новия живот. Това е... За малката Луиза, надявам се, аз единствено, когато се роди, си помислих, дано тя да може, когато е в зряла възраст, да може света да е променен до такава степен или тя да може да промени света до такава степен, откъде да знам, може пък нещо да е, може да е човек, който да може да промени нещо, да няма това разделение, което има в момента. Да няма тези отношения, които са между хората, които са тотално... Да, знам, че е утопично. Само, че това е единствения изход от идиотчината, която в момента се случва. Това, което в момента този свят, въобще няма смисъл от такъв свят на практика. Ако така върви. Ние нямаме смисъл от този свят. Той е много красив, много хубав, но той няма смисъл от такъв свят. И това е много тежко, много тежки думи са, но това е истината. Ако този свят не успее да... Ако хората не успеят по някакъв начин да заживеят по нормален начин един с друг и да няма агресия, да няма противопоставяне до такава степен, че да се стига до войни и така нататък. Това е край на света на практика. Концерт Гибал оркестър е един от най-големите оркестри в света и тези оркестри са и гастролиращи, т.е. те и пътуват по турнета.
Европа, Япония, Корея, Съединените щати. Ние преди години направихме, бяхме първи оркестър, който обиколи всичките 6 континента в една година. Това беше незабравимо нещо, защото много, изключително тежко, разбира се, 6 континента в една година. Така изглежда, нали, ако един човек пътува, може би е окей, но целият този колектив, 100-120 човека на сцена, да. Плюс организация, плюс хора, които са около нас. Това е, ние пътуваме около 200 човека. Един самолет винаги е за нас. В момента свира на една от най-хубавите, които изобщо има в света. Те са на два на майстора Дел Джезо от Кремона и е правена 1741 година. Тя е много специален инструмент с много история. Всичките тези години е свирено на нея от различни много известни хора в тези времена и сегашните също, преди това, преди мен. Инструмент се казва Камила Урсо, защото Камила Урсо е била французойка, френска жена цигулар, която е била първата жена направила от Европа, направила турне през 1850 и някоя година в Съединените щати. Това е първата европейка, която е жена, цигуларка, която отишла да направи тур на щатите. И с тази цигулка и има ни снимки с тези рокли от едно време, които са били, и с тази цигулка, на която свира сега тук. Тоест, това е много, много интересно. Тази цигулка, това са инструменти много редки, които попадат по не знам какъв начин някой път при някого. Дължиме го на едно семейство в Нидерландия, което има цяла колекция от такива инструменти закупени и които ги дава на инструменталисти като мен да свирят на тях. На тези хора директно ги го дължим. Тук си популярен. Да. Тук мога да кажа, че това е факт. Сега аз в Холандия, холандците са малко по-различни, като по-северна нация. Нещата, даже да те познае някой, няма веднага да го покаже. И това е, това за мен е приятна разлика, че там е така, пък тук е така. Нали, тук някой ще дойде да ме пита дали не си, дали не съм двойника, пък там, нали, няма да се случи това. Така че няма това... Няма да ти пратят снимка. Не, няма да ми пратят папарашка снимка. Така че за мен е приятно и едното и другото. Аз не съм от хората, които се оглеждат за внимание, така че... Плюс това, класическата музика е доста по-различна от всичко останало. И радваме това, че има внимание към нея посредством мен. Радвам се, че хората виждат нещо интересно и следят това, което правят. Това е много важно. Надявам се да има повече хора, такива, които да правят това. Когато беше съвсем малка Луиза, до 40-я ден слагах такива неща върху лицето, за да не се вижда, защото има някаква такава народна поговорка, не знам, да мине 40-те ден, погачата да мине и така нататък, това е окей, но след това не виждам защо тя е част от нашето семейство и ние сме трима на практика вече. Така че... Нямаш ли какви притеснения? Сега не съм пробвал с социалните мрежи. Може би трябва да го пробвам една себе. Виж, това е много хубав въпрос. Ако има причина обаче, разбираш ли, защото аз не виждам защо да не го правя, но ако трябва да е за спорта, зависимостите при мен не работят много. Примерно, определен вид храна много ми харесват, няма да, мога да не я ям. Или да не пия нещо, или да не... Но социалните мрежи е много интересно. Мога да пробвам, ако... Ами, знаеш, и то, въпросът е, че то винаги е така, няма нищо, докато изведнъж нещо не се случи. И аз винаги съм си мислил, някой казваше, сега не мога да се сета кой, за това как фалира една банка, което е валидно обаче и за живота ни. Една банка фалира малко по малко и след това изведнъж. Така... Да, и след, да. Значи всичко се случва така, малко по малко, и след това обаче за някой е изведнъж. И аз за това мисля, че не трябва да се взима такива рискове да се поемат.
в такава посока. Да, много големи. Аз ти споменах за, и за България имам страхове, и за света имам страхове. Аз мисля, че сме в момента в възможно така най-критичната фаза на евентуален край на този свят. За съжаление. Ако така продължава. И това е много, много голям страх, но той е такъв страх, който аз не мога да му дам свобода, защото аз нищо не мога да направя. Всеки ден си върват нещата, медиите върват, хората се виждат, забавляват се. Да, нещо там, да, гърми, бъдета. Да, върват половин милион души, вече ги няма. В Израел и в Газа също се започва и така. Малко по малко това си върви, а ние като че ли се едно, цяло това се случва на друга планета. Но то не е така.